Здравей, Танче! Здравейте, мили хора! Оставям мой отзив за помощта, която ми оказа Таня за моите цветя. Аз съм човек, който обича много зеленолистни цветя, но съм голям инвалид в това нещо, защото хич не знам как се гледат, хич не знам кога се поливат. Хич нищо не знам. И какви ли не неща съм пробвала, кой какво чува, кафе, калциум и да ви покажа. Ето сега ще ви обърна камера да ви покажа за кое цвете най-много ми помогна Танчето. След това ще ви пусна след 2 месеца примерно. Живот и здраве да оживее при мен цветето. За какво става на въпроса? Това е монстера, беше огромна и голяма. На уви, мене нищо не живее много време. Така че, Танче, много ти благодаря за твоите съвети. Много си компетентна за мен лично. С другите хора предполагам, че ще бъде по същия начин и ще оценят това, което ти знаеш, което може да ни предложи такива инвалиди спрямо цветята като мен. Благодаря много, наистина. Ползотворен ден ви желая.